Здравейте, казвам се Теодора Митова, накратко Тети. Част от екипа на NEXT съм от 2021 година. Кой е скрития кост на един спедитор? Бих казала индивидуалния подход към всеки клиент. Смешен товар. Ами сещат, няма смешни товари. Всичките са много индивидуални и подхождаме с професионализъм към всеки един. Аз съм усмихнат човек и обичам да се усмихвам често, затова смеха е като мое оръжие. Човек на плана или на импровизация? О, на плана, категорично. Всеки, който ме познава, ще го потвърди. Може би щях да съм политик, а защо не президент? Но логистиката печели и аз съм тук. Защо не на плажа в Рил? Че съм много добър танцор на народни танци. Кой предизвиква следващия епизод? Любим човек на име Димитрина Калоянова. Ти си моя избор. Имаме звук. Готови сме. Ерор. Ти ме разсипа направо. Сега това го записвате, нали? Ма то аз не казвам нищо интересно. Клапа ще слагаме ли и да почнем да работим?